Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосад господин Петър Клисаров, председател на партия, политическа партия Пряка демокрация. Здравейте и добре дошли. Здравейте. В нашия град пътувахте лошо време, благовещение, но ето на... Някой път върви по вода, така че много добре. Така че се радвам, че отделяте така време и за нашите зрители. Още в началото на предаването да кажем, че повода за вашето гостуване в региона е една среща на тема политиката на света и мястото на България в нея, която ще се проведе на 26 март, утре, във вторник, 18.30 часа в град Велико Търново, в Великотърновски хотел на улица Стефан Самбулов, номер 53. Разбира се, организатор сте вие, Пряка демокрация, да. И вие специално. С помощта на кмета. Даже на... и показал, да, с помощта на кмета на община Горна Оряховица, господин Рашков. Николай Рашков, точно така. Добре. Каква е целта на тази среща? Какво ще се кажете там? Вижте, ние обикаляме вече от няколко месеца подготовка за европейските избори, но не само това. Това е свързано с изграждането на структурите. Тоест, ние имаме вече структура в Горна Оряховица, имаме в Свищов, нямаме в момента все още в Търново и призовавам, който има интерес да се свърже с нас. Най-важно е връзката с хората. И затова избираме и местните кабелни телевизии, защото това е пулса на региона, на населението, на града, за да разберат за нас, за да видим какви са проблемите и как могат да се решат. Тоест на тези избирки, които са около 2 часа, записваме ги, качваме ги после в интернет, естествено. В тези избирки обясняваме какво е пряката демокрация, какво е виждането ни за света, което е доста по-различно от това, което се поднася на хората от основните медии. Даваме все пак някакви прогнози, как да се позиционира България и отговаряме на въпроси на хората, което е най-важното. Да могат те да се въвлекат в политическия диалог и да се чувстват, че участват в взимането на решенията или поне да покажат какво ги вълнува, за да бъде решено за тях. До този момент този политически проект или субект участвал ли е на някакъв вид избори? За общински, за местни, да, за национални? Да, понеже, извинявайте, да. Само и на двете неща ще отговоря. Тъй като основното говорене през медиите налага тона, и вие ме попитахте този проект. Има 5 неща, които аз казвам, когато за първи път говоря с наши кандидати за членство или симпатизанти. Едно от тях е, ние не сме проект. Проектите се появяват, вършат някаква работа за някой, или било то местен или външни интереси, и изчезват. Тези, които ги ръководят, правят много пари. Ние сме визионерска партия и това, което предлагаме, пряката демокрация, е висшата и завършена форма на демокрацията, която имаме в момента. В момента имаме представителна, т.е. вие избирате някой, който ви представлява и нямате никакъв контрол върху него, а при пряката избраните политици са избрани заради техните предварително посочени платформи и хората имат възможност за контрол върху тях, за механизъм за отзоваване и контрол по време на работата. Това е разликата в представителната и пряката демокрация. И ние добавяме към всичкото това и механизъм за разделение на властите. Да, това е много хубаво, обаче законодателството нали не дава. Трябва да се промени. Трябва... За да се промени, трябва да имате... Точно така. Трябва да влезнем в парламента. Явяваме се от 6 години непрекъснато по избори. Мога съвсем така гордо да заявя, че голяма част от нашия електорат са високо образовани хора, инженери, доктори, бизнесмени. Млади хора. Това е интересното. Значи, младите, които са при нас, са много активни в интернет. Но има нещо, което трябва да си каже, че още когато излязаха цветните революции, стана ясно, че революциите не се правят от компютъра вкъщи. Трябва да излезеш на улицата, трябва да свършиш някаква работа. Аз много често казвам, че пряката демокрация е информираност и действие. Тоест, веднъж си информиран. Ето, ние ти предлагаме това, това и това, което работи в твой интерес, но след това трябва да направи този, който е информиран, някакво действие. Така. Проблема сега е, че с представителната демокрация и да излизате по улиците и каквото и да правите, нищо не се променя. Дебелочието на политиците виждаме, на глуста им виждаме, до която сме са ни докарали в момента. В нашата система, която предлагаме като нов политически модел, това нещо е решено буквално в рамките на няколко седмици, да можеш, ако някой си разбрал, че прави нещо нередно, да го махнеш.
Да. И още нещо, всички просто власти, да. Във всички. Говориме за изпълнител на власт, Народно събрание, да. Общинска власт, администрация. Държавен служител в болница, в университет, насякъде. Щом си държавен служител, има механизъм, по който, ако си арогантен с децата в университета или в училището или в детската градина, изчезваш. И идва с още нещо всичкото това. Ако през такава система си отзован от държавната работа, на която работиш, повече никога не може да кандидатстваш на държавна работа до края на живота си. Има ли някакъв такъв само, подобен много, много, за да не кажат много така на диктаторски говориме, аз и хората около мене предлагаме този вариант. Но в партията има хора, които казват, да, да, ама много да ги ограничиш до края на живота им, да не могат да участват. Да. Дайте да го направим 10 години. И тук обяснявам на хората какво е пряката демокрация. Да. Значи, ние имаме платформа и казваме, ще правиме това, това и това. Избирате ни и влизаме вътре. Като влезнаме веднъж вътре, ако не го изпълняваме, има механизъм те да отидат в постоянно действащата избирателна комисия и да кажат, избрахме го за това и това, той не го прави, искаме да стартираме подписка да го отзовем. Направили сме някаква тотална глупост и хората за 3 дена през мобилните си телефони гласуват и ни махат. Махат министъра, махат целият кабинет и приключваме с политическата си дейност до тук. Защото не сме ясно. Има ли някакъв пример или модел, от който да сте заимствали? Или това го решихте вие с ръководните органи? Значи, платформата... Членовете? Платформата е създадена от мене и тесна група хора около мене. Не случайно я нареках нов политически модел. Никъде не се преподава, никъде не е прилагана. Но има някои неща, които са заимствани от тинянския модел за пряката демокрация, който всъщност е дава възможност на една шеста от хората да гласуват. Ние даваме за първи път в човешката история целокупния суверен да има право на избор. Без значение къде е по света. Такова нещо до момента не е имал. Не е имал, да. Тоест, това е исторически факт, което ще стане, ако стане. И силно се надявам, че от България ще тръгне и ще стане. Другото нещо, веднага ни питат, ама вие говорите за система от референдуми като Швейцария. Не, не говорим за такова нещо. Първо, Швейцария от 500 години неутрална държава. Второ, там от 78 година правят референдуми. Референдумите са бавни, скъпи и манипулируеми. Да. Могат да бъдат манипулирани. Имаме такъв прецедент с референдума за пълните пари от 2008 година. Там срока за обсъждане, след като се вкара вътре за обсъждане, е 2 години. От 3 месеца до 2 години. Да. Но правителството и банкерите го разтеглиха максимално много. В това време правителството обучи тотално швейцарците, че това е непозната територия, не трябва да се прави такова нещо и швейцарците гласуваха срещу него. Но те запалиха световно движение за пълни пари. Да обясня на хората какво значи пълни пари. В момента парите основно се създават от частните банки, когато ви дават заем. Да. А не базирано на това, че аз съм депозирал пари в вашата банка и вие ги давате на някой за лихва, за да може той да си върти бизнеса. Тоест, в момента, в който вие ми обещаете, че ще ми да речем, клиента обещая на банката, че ще връща тези пари с лихва, банката създава парите. Не ги създава Централната банка, не ги създава държавата, създава ги частната банка. Затова имаме този проблем, че 97% от парите на света са виртуални, а не физически, истински подкрепени от злато. Швейцарците искаха, затова се нарича пълни пари, банката да може да дава само толкова пари, колкото има в депозити. И то със съгласието на хората, които са ги сложили в банката. Защото в един момент, ако ти не можеш да вземеш заем, а хората си искат парите, какво правиш? Банката фалира. Точно така. Така. Как да ги дадем. И това нещо не се прие. Но запали световно движение. Ето, виждате начин за манипулиране. Първо е бавно, второ е скъпо. Там на референдумите са на 4 месеца веднъж. Ние говориме за нещо, което в рамките на... Днеска са ме ядосали примерно тези от промяната. Отишъл съм в постоянно действащата комисия, не ЦИК, а нова, която трябва да се създаде. И сега искам и за това да обясня, но секунда ми дайте. И казвам, не ми харесва действията на тази партия, искам да ги отзовем. В един момент има 1 милион ядосани хора на това, което става. За 15 минути могат да гласуват през телефоните и след 15 минути тия хора повече приключват с техния политически живот. Тоест много ще внимават какво правят и какво може да им направи този, който ги овластява. Няма ли опасност така за много кратки периоди да се сменят много-много политици? Има. Има, защото... И това е целта.
има ли наистина толкова, вижте, излезте по улицата да видите какво мислят хората за политическия елит? Ама точно така ще бъде измерен. Ама то е може би оправдано, това ни харесва. Вижте, когато със сигурност добри хора ще изгорят покрай тази система. Но в един момент, след година-две, като се види, че работи, никой така наречените калинки или поставени лица, или случайници няма да се пробват да влизат в политиката. Там ще влизат само хора с знания, с опит, с показана експертиза какво имат и те ще имат над главата си суверена, който ги е Колко мол звучи, ние всички искаме това всъщност. Ами, тя така се е родила демокрация. Ставайте член от партия Пряка демокрация и да се борим. Така се е родила наистина демокрацията, още в древните общества. За секунда, да управлява. Само да допълна за вашите зрители, естествено, който утре иска да дойде в хотела да пита допълнителни въпроси, но да го разясна за вашите хора, които няма да могат да дойдат от града и околията. Изборите са паралелни. Един път за изпълнителна власт. Да. Гласуваш за... Ние имаме 11 министерства, така сме разписали нашата платформа. Да. И един министър-председател. Тоест гласуваш за, на амблок за всичките, но с предварително показана платформа. Какво ще правим? Да. Паралелно с това гласуваш за Народно събрание, като в новия модел членовете на Народното събрание не принадлежат към партии. Те са излъчени по региони. Разделяме България на 6. Мажоритарно. Да. Разделяме България на 6, плюс София град, плюс българите в чужбина. Та са горе-долу 90 народни представители. Вие си излъчвате тук за Търново 10 души. Но тези 10 души вие ги познавате. Да. Вие ги знаете от деца, знаете родителите им, знаете семействата им, знаете им бизнесите, знаете плащат ли ви в пликове, крадат ли ДДС-та, какво правят, измамили ли са някои. Ние сега ги познаваме. Кръшкат ли по заведения сега с любовници? Всичко това се знае на местна основа, ние не можем да го знаем в София, това, което става в момента. Тоест, тези народни представители са избрани от хората по региони, без да са партийно вързани. В същото време, може да се проведат избори за прокурори и съдии от определено ниво нагоре и в същото или през годината абсолютно всички регулатори, това за което в момента се карат кои да са регулаторите, се избират от хората, а не от партиите. В момента ЦИК е избран от 5-6 партии. Да. И когато ние имаме проблем, който надделява в ЦИК, ние не можем да го решим, защото той гледа интереса на нашите опоненти. Има мнозинство и така, да. Край. Да. Какво става, ако шефа на постоянно действащата комисия се е явил на конкурс и е казал, аз ще правя така изборите. И хората са го избрали. Ако той се заиграе с някой и не ги направи както трябва, хората имат механизъм да го отзуват. Ако хората са недоволни от един съдия, че винаги бави делата или че решава в полза на корпоративния свят, пуска се в постоянно действащата комисия, махаме го съдията, става частен адвокат до края на живота си. Приключва въпрос. Да. Ето такава система да предлагаме ние. Да, за това има такъв отпор и много хора казват, ние не сме чули за вас. Ами как ще чуете, като шефа на телевизията ще бъде избиран по същия начин? Да. Явяват се хора той е държавен служител, и казват, аз ще движа телевизията така. Аз ще подпомагам кабелните телевизии, аз ще развивам две независими мнения, няма да вменяваме въпроси, няма да си пускаме кучетата, да. Говоря за журналистките повечето, които дори и да си платиш, се опитват да ти провалят интервютата, да ти отнемат от времето с приказване на глупости, и го избират. Ако не го прави, го сменят и повече не може да кандидатства не само в телевизията. Не може и журналист да стане някъде друга. Да. Ставай си част на медии и край. Добре, колко последователи вече имате така? Може да се каже, че във всички областни градове... Не, имаме в... Значи в България има 31 области, от които реално са 27, да, защото 28. Имаме Пловдив. Пловдив е с 2 и София е с 4. Да. Значи, като го махнем това нещо, 27 ли са колко, имаме около 20 града. Да. Като има места, където имаме в по-малки градове, в нашия случай е така, в Търново нямаме, имаме в Свищов и в Горна Оряховица, но се надяваме това нещо да стане. И друго нещо, ние даваме пълна автономия на тези структури да се развиват сами, с едно единствено условие. Това, което ви казах, принципите на пряката демокрация, и вие сега се развивайте самостоятелно, както искате. Да, но да спазват тези наистина правила. Друго нещо много важно. Железно правило при нас е, че утре за избори, било то общински, било то
парламентарни, ще бъдат избирани кандидатите от местните структури. Тоест, ние от София, от централното ниво, няма как да ви кажем кой е. Да. Тоест, ако вие сте координатор за Търново, обаче решите, че друг човек, който е подходящ, искате да излъчите, без да е член дори на партията, ние трябва да се съобразиме с вас и да изберем този човек, защото вие го познавате на место и смятате... А и обратното от София да кажете ми... Той е бизнесмен. Слагаме вие, нали, местната структура, ще подкрепите и ще мълчите. Така е демокрацията. Това се опитваме да направим. Да бъде. Ама ето, да, вижте как е създаден партийния модел и колко години вече след... Много е опасно, вижте... Така, по този начин се гласува. Имат си номера, множество партии непрекъснато да излизат. Това, че има над 200 партии в България, също е част от тази тотална манипулация. Може би те варират между 180 и 300, зависимо с колко затвори прокуратурата. Тези много партии разбиват вота. На малките партии много лесно се крадат гласове. Ние сме около 20 малки партии, които се явяваме на парламентарните избори. Социолозите хванаха, че между големите партии има преливане на изборите, веднъж към Янев, веднъж към Промяната, и казват, ние не може да го докажем, но социологията е математика. Да. Аз задавам въпроса, вие, ако сте фанали големите, какво правите с 20-те малки? Значи, ако прелееш от всяка една малка партия между 5 и 15 хиляди към другите, ние малките няма как да се оплачем, няма на кого. Да. На кой? В ЦИК ще идеме да се оплачеме? Трябва да подам жалба в ЦИК срещу ЦИК да ме закарат в административния съд. И административния съд ни се измива за един ден и ни изхвърля на мак. Да. Хората са най-важни, решаване на демографския проблем и връщане на българите от емиграция. Да. Посочено като приоритет. Вижте, това е едно второ възраждане и колкото и да подскачат съмишленците на възраждане, това не е дума, която е с техен монопол. България всъщност е процъфтяла и е станала водеща в Европа и малко хора го знаят. Това всъщност е имало емиграция от Германия към България. Имало. На мъжа на Леля ми, баща му е такъв. И казват, ние идвахме на преднародното събрание, беше пълно с най-хубавите жени в Европа, имаше вино и кебабчета и половината са оставали тук. Да. Значи въпросният човек е един от тези. Той, между другото, и от основателите на Обзор, там е най-подходящото место за болести такива белодробни. И той е правил там летни лагери. От неговата вила, те са били 7 вили, след него стават 7 вили, целият град всъщност се изнася към край... селото отзад се изнася към крайбрежието и той го развива. Но ето ви пример за емиграция към България. Да. Това, което става в света, проблемите навсякъде, не само в Америка, не само в Европа, в Англия, просто в Германия, по данни на немското правителство, има 450 000 българи. Давате ли си сметка, това е в Германия. А в Германия. Значи в Германия не можеш да си отвориш банкова сметка. Да, не знам. Примерно 300 000 са в Чикаго. Да. Има 1000 шофьори на лимузини в Чикаго. Да не говорим за хората с камионите. Да. Но в Германия, защо знаем, че са толкова? Не можеш да си отвориш банкова сметка, ако не посочиш националност, народност, место на раждане. Тоест, германското правителство знае, че си с двойно гражданство или си работеш там. Тоест, може да се вярва на тия данни. Вижте какво стана с COVID мерките. В Торонто не можеше да се работи. В Австрия още има закон, който казва, че ако не си регистрира, нямаш 3 ваксини, не можеш да работиш на държавна работа. Този закон до ден днешен не е отменен. От 2 дена има в Австрия жестоки протести. Над 100 000 души се събират за излизане от Европейския съюз. Нещо да сте чули от медиите за това нещо? 2 дена по 100 000 души. Как да кажа, аз чух, обаче не от медиите. Така. Да. Други канали, които много трудно достигат до днешните медии. Ето, виждате. Тоест, трябва да водиш война, за да се информираш, вместо някой да те информира с това, което се случва по света, това, което всъщност вие правите местните телевизии. Ще има ли така информационно затъмнение, ако станете на власт? Така ще разрешите ли на медиите свободно наистина да изразяват гласа на хората? Ами, вижте, много интересна тема, пипнахте. От 2 дена ми е в главата и не знаех къде ще го кажа, но вие сега ме провокирате. Вижте, когато отрезаха главата на първи английски заложник Идил, стана голям скандал, че е бил с оранжев гъщеризон и му отрезали главата и са го показали в YouTube как му режат главата. Да. Продължение на 5 часа аз не можах да намеря видеото.
5 часа го търсих да гледам как режат на човека главата, защото ако някой мисли, че е много лесно да отрежеш на някой глава, много се лъжи. Значи трябва много, много опитно, за да можеш да направиш такова нещо. Оставяме този факт на страна. Никъде го нямаше това видео, не можахме да го гледам. Сега в момента по екс дават убийства, как някой тръгва да ограбва, някой друг го застрелва, дават как влак размазва някой, как го удри и го убива на место. Тоест, какво се случи, че изведнъж от все пак някаква самоцензура от етични гледни точки и морални, вече имаме нещо, което почва да промотира и да те следи по алгоритмите и да ти пуска повече и повече. Това е в интернет. Така, но хората... Регулираните медии не могат да се... Значи, какво означава регулирани медии? Трябва да отговарят на определени условия. Когато казваш нещо, трябва да имаш и двете страни и да е чист факт. А не да вменяваш с въпроса си какъв трябва да е отговор, ако не ти харесва да почнеш да го спираш говорящия или нещо от това. Господин Клисаров, къде видяхте вие няколко мнения в националните медии? Точно това ви говоря. Да. Трябва... Аз виждам само едно проблемино. Не трябва... Вижте, импотентните политици ръководят с забрани. Да. Това е голям проблем. Добрите политици трябва да намерят пулса на населението и да разберат кое е приемливо и как да го направят така, че да е приемливо. Не веднъж съм го казвал и съжалявам, че повтарям този пример за тези, които ме гледат в многото такива предавания локални. Значи, ако ние управляваме спокойно, може да ви спънеме колите на 120 км и да не може да дигате повече от 120. Обаче, това е авторитарно, наказателно. Значи, дайте да питаме хората, искате ли да ви спънеме колите на 120 и да не дигат повече от 120? Или не искате? Или не искате. Значи, ето я пряката демокрация. Ние предлагаме визионерите какво да правиме, тръгваме да го правиме и вие хората имате контрол докъде да го правиме, как да го правим и дали въобще да го правим. А ако тръгнеме да правиме нещо нередно, имате механизма да ни разкарате на минутата. Кой политик излиза и ви казва, ако получа гласувано доверие да управлявам, ви давам инструмента утре да ме изгоните, ако правя нещо, което не е във ваш интерес. Аз такива не познавам. Никой не е казал, те дават инструмент как да се задържат. Аз го казвам. Виждате какво става. И ето това е доказателството за чистите намерения. Ние не ги искаме, те искат да останат. И нямате механизъм да ги махне. Нали, говоря от името на по-голямата процент общество, защото този парламент беше не абсолютно непредставен от голяма част от обществото. Гласували са 30% от цяла България, 4-5 милиона. Това, което казвате, също е много важен факт. Това е и за европейските избори. Значи, ако хората... Да, задължително, да. Но нека за тази ниска избирателност. Значи, ако хората толкова много искат в тази му форма европейския проект, те ще излизат и ще гласуват. Но и там избирателната активност е 30-30 и няколко процента. Същото е тук. Така, да. Но хората са обезверени от толкова години, потопени в лъжа и изнасилвани от политиците и манипулирани, и нямат доверие. Нямат. Ами, ето, вижте, политиката е обещание. Политика обещава какво ще прави и вие затова го избирате. Проблема, къде са направили системата и са изиграли хората, е точно това нещо. Че нямате контрол, когато изберете някой веднъж. Олигарсите и хората с парите са разбрали, че ако сложат 2-3-4 партии, която и да спечели подвластна на тях, защото за да развиваш политическа дейност и трябват пари, и по този начин си държат лостовете за контрол. Сега, вижте в Америка какво става. Като дойде републиканец, се качват в Кариваци. Като дойде демократ, се качват в Линкони. Разбрали са се, че Линкон финансира едната партия, републиканците другата. Ето ви го наяве. Президентските избори в Америка биха ли повлияли? Попитахте ме за европейските. Те са преди американските. Да, преди. Ще участваме в едно предаване на Карбовски. Всички знаят кой е Карбовски, не му правим реклама. Аз предложих в листата на пряка демокрация да влезнат хора, личности, които обществото познава. Като Иво Христов, като примерно Мартин Петрушев от Рационална съпротива, Диляна Гайтанджийска, колега журналист. Слави Василев, който очевидно има така голямо желание към политиката, но това са хора, които вие им знаете говоренето, знаете им историята, биографията. Така. И какво предложих аз? Влизат в листата на пряка демокрация, но не като тая глупост гражданска квота, това е отново инструмент за манипулиране на съзнанието, нали, на хората,
като Минчо Христов, дето разправя, аз съм кандидат на непартийната листа, а всъщност той е председател на партията на непартийните кандидати. А що като стане проблем, казвам, аз съм от гражданската квота избран. Ами лъже. Има касае. Лъже. Някой си, той е председател на партия. Някой съветник. Той беше, сега не знам още ли, беше казвам, председател. Казвам, кръстили са си партията, партия на непартийните кандидати. А не партийните кандидати. И 15 000 души са излъгани и гласуват за него. Това е истина. 15 000, да. Това е положението. И ме пита господин Клисаров, що се зяжете с мен? Викам, защото не обичам някой в мое присъствие да лъжи. Да се върна само на европейските и на американските. Сега, значи, какво е предложението? Участвате в листата, партията не ви казва какво да правите и да говорите, вие поемате ангажимент пред хората и един път ние не ви казваме какво да правите, но и вие ако се издъните, хората не могат да се съдят на нас. Да, и Кърловски, викаме, ти оставяш много широко отворена врата. Викам, не, викам. Това са хора, които ще изберете заради тяхната история, биография, т.е. да ви представляват в Европейския съюз. И е хубаво да има двама журналисти, двама политолози, за да може да се гонат определени неща. Защо е толкова важно избора в Европейския съюз? Защото ако Европа не се трансформира и продължава по този начин, няма да я бъде. Ние сме да се затвори комисията, и Европейския съюз да се управлява само от лидерите на партиите. Да се намали Европейския парламент и да нямат такива права да казват какво да правиме в държавите си. Тоест ние искаме Европа на суверенни държави. Затворена от една обща граница. Но с собствено, с индивидуално. Каквото е било горе-долу в началото. Затворена граница, горе-долу едно ниво на икономически растеж и благосъстояние, да не приемаме нови по политически причини, а само когато стигнат икономическото ниво. И в този юнион да имаш свободно движение на пари, стоки и хора. Да. Това, което частично имаме. Т.е. автоматичен Шенген, вътре в рамките на Европейския съюз, външни граници, но без комисия, която никой от вас не е гласувал за нея, а тя утре ви казва какво да прави, заплашва ви, казва ви, че има оръжия, инструменти, с които да ви срине икономиката. Европейския парламент се пак е излъчва. Не, Европейския парламент я гласува малко като тук с поставените коне. Така ли? Излъчват я вътре лидерите, на едни много специални са тя такива. Просто преминава на гласа. Просто се гласува за нея, нали? Гласува се кой да е, но той е предварително избран. Защото самата Урсула фон дер Лайен заяви, че ще се кандидатира за втори или трети мандат, не знам точно. Може да излезат криви сметките, защото толкова различни хора ще влезат в този парламент, че няма да има кой да избере. Смятате ли, че има някакъв друг курс, който Европейския съюз би поел? Точно този, точно. Вижте, какво се случва в момента? Нашия модел беше харесан от Чехия, от Словакия, и говорим с още 7-8 държави, да не ги изброявам сега. Странната е Турция. За мен беше най-странно, че турци се свързаха с нас и казаха, този модел е интересен, може ли да говорим? Което е при положение, че там Ердоган управлява, много странно. Вижте, през чехите изпратихме писмо. Те трябва да го изпратят, т.е. ние го дадахме на чехите, те да го пратят до всички така наречени популистски десни партии. Да. В които им казваме, вижте, вие се борите срещу проекта европейския, да, но все пак вие сте европейци и искате Европа да се запази. Вие сте от старото, вие сте опозицията, която е вътре на сегашното ниво на системата. А ние ви предлагаме нова система и ново ниво. Какво да правиме след като победиме тези глобалисти, които ни налагат всичко това, което правим в момента, което вие нямате. Тоест предлагаме ви механизъм да израснете едно ниво нагоре. До момента отговор нямаме. Но да ви кажа нещо изключително интересно. В партията на Люпен тя назначи нов младо момче председател. Те се водят евроскептици. Но 73% от тези евроскептици искат да останат в Европейския съюз и той да остане да съществува, но реформира. Да, но реформиран, да. Тоест, сегашните глобалисти ги представят, а те искат да разпаднат съюза, искат да напуснат, а всъщност не, те искат да го реформират, защото те са толкова европейци, колкото сме ние. Ако някой на мене ми каже, че не съм европеец и че съм балканец или тъмен балкански субект, не, нито съм балканец, нито съм тъмен балкански субект. Ние сме в Европа от много хилядолетия, преди много от други от тях. Ами добре, това е за Америка. Могат ли изборите на Америка да повлияят пък на сътресения в Европейския съюз? Значи, могат при положение, че виждаме, че
Байден се отнася по друг начин към НАТО. Да. И вече виждаме тези европейски елити и глобалисти, които започват да се подготвят за европейска армия. Ага. Сега, тук има един проблем. Ако има европейска армия, тя трябва да е равноправно разпределена и България трябва да си вземе правилното място, защото ние имаме традиции в военния комплекс и индустриите. И се надявам тези, които са фабриките в България, да слушат какво говорим, защото са и тук наблизко. Тоест, ние трябва да направим една силна армия, без силен военен комплекс това не може да стане. Тоест, с наши си оръжия, а не да купуваме чужди. Е, България има добро производство на оръжие. Точно така. Заводи имаме много. Точно така. Да. Сега, въпреки че са в частни ръце, това няма значение. В момента виждаме тия смехотворни изхвърляния на Макрон, които прави, че ще прати френски войници в Украина, на беларуската граница, да замени 2000 украински войници, ето пазат Украина. 2000 войници пазат Украина от Беларус. Беларус, ако тръгне тия 2000 войници, нали, сещате какво ще стане с тях. А тези 2000 дили на фронта, французи да пазили. Другите глупости, които говорят това за европейската армия, която да е под негов едва ли не инициатива и контрол, всичко това е защото той губи тотално от подкрепата към Люпен. Нейната подкрепа е 30%, неговата е нещо от сорта на 11 до 14, 15 или 16, да не сбъркам нещо. Защото минат се. При това проучването е направено при 12 000 души. И имам един приятел, много хубаво си избудалка с тях, точно в тая връзка, казва, да не стане като 814 година в Париж е имало руски градоначалник. Да. След Наполеоновите войни са отишли там. И майтапа беше да не им викат пак бистра, бистра, бистра. Думата бистро идва от това, че руснаците са викали на френските сервитьорки бистра, бистра, бистра. Да, да не стане такава беля да ни вкара Макрон. Ами не знам аз какво ще стане, обаче очакват се този Европейски съюз доста сътресение или пък нов курс да поеме. Да, да не подценяваме и другите партии, и зелените, и левите формации, да, защото пък и левите формации не са управлявали вече 4-5 години, 4-5 мандата. Не значи, че трябва да се редуваме. Вижте, това, че в Америка се редуват от време на време... Да, но като на крайно десните, искам да кажа, че са различни, хората ги препознават. Нали? Вижте, елитите в Америка са се разбрали по всяка вероятност. Байден да бъде отстранен и затова са го оставили толкова слаб президент и да бъде избран Тръмп. Но пак има някакви оговорки. Хубавото на Тръмп е, че е непредсказуем, непредвидим и може да има промени. Когато има промени, има възможност. Не, с някои неща се съобразява много внимателно. Сега, ако все пак нещо се случи физически да го отстранят, защото там обичат да си убиват президентите, преди Кенеди мисля, че са 8 убитите президенти, и то е във връзка с парите. Са искали да имат независими пари и просто на морал. Там мафията. Не, не е мафия, просто интереси, които ги следат тия неща. Икономически интерес, да. Много е интересна кандидатурата на Кенеди. Тоест, ако Байден по някакъв, не Байден, а Тръмп бъде отстранен по някакъв начин, вероятно следващия президент ще бъде Кенеди. Кенеди е много интересен от гледна точка на това, че той ще се разправя брутално с службите. Тръмп в предишния си мандат не се разправи с службите, те му изиграха огромни номера. Той им казаше какво да прави, те правиха обратното срещу него. Но има нещо, което се надявам, че той е научил, че все пак като е президент, всички федерални служители работят и в job description, нали, това като те наемат, за какво те наемам, какво ти е, означава, че когато си федерална служба, ти си си назначен, за да помагаш на дейността на президента. Да. Тоест президента може днес да те уволни, без никакви въпроси и няма съд, който да те върне. Въпреки, че са. Такава е тяхната система. Тези служби трябва да бъдат реформирани, защото те не гледат интересите на Америка, а работят изцяло срещу интересите на всички страни по света, които са в процес на колонизиране или колонизирани в момента. Последно да питам Русия, къде е в цялата тая геополитическа обстановка? На юни месеца само евроизборите, само няколко месеца останаха, т.е. 2 месеца. Голям страх в Европейския съюз от това, което стана, и шок от реалността, която им беше поднесена. Те трябва 6 години да се съобразяват с Путин. Да. Сега не искам да... Продължи тая война.
Няма да продължи дълго войната, защото заради наказанието, което наложиха на Киев и многото, нали, баража преди два дена от снаряди заради нападението на Белгород и на Курск, това не е началото на настъплението на Русия. Русия не е започнала все още пълномащабната война, както я нарече Песков преди три дена. Когато тя започне, вече тогава ще стане интересно, но имаше някъде, ако не се лъжа, на Ришкин го беше казал, моля не го взимайте за чиста монета, че нещо от сорта, нали, че ако Полша с 300 хилядната армия, която има учение в момента в Полша, влезне в Украина, Полша ще има 10 минути. Да. 5 минути се вземе решението и 5 минути да я изурат, като часи от Германия няма да има. Така, разбирате какво е Полша, какво е Русия. Знаете Посейдон ракетите, които летат, че могат да им сложат всеки заряди. Горе-долу две ракети трябват на Полша, за да приключи. Това е много лош сценарий за България. Защото няма да има време НАТО да реагира на такова нещо. Разбирате ли за какво ви говорим? 10 минути. 5 да се вземе решение, 5 да дойдат ракети. Еми, какво да направим сега? Така че трябва да се съобразяваме с реалностите. Трябва да се съобразят медадово, но цялата работа, виждате, че от тази война в Украина и Русия пострадаха икономиките на доста европейски страни. Да, уж санкции, Германия се деиндустриализира и голяма част от бизнесите отиват в Америка. От Русия. Това е елементарно правило. Защо не говори това нещо? Ами не говориме го, но не се стига до... до ушите на тези, които... От Украина и от Русия захранват Европа. Това са. Едните с храни, другите с ресурси. Да. Вижте, в момента Русия изнася повече храна, отколкото оръжие. Това показва статистика. И петрол продължава да изнася повече. Никой не говори за това, че холандски семейства от Южна Африка в момента им се предоставя колкото земя искат, да, безлихвени заеми, дори помощи да се пренесат от Южна Африка в Русия. Това говорим за династии, които се занимават със земеделие. Да. Тоест, заповядайте. Ако не искате повече да стоите в Южна Африка, заповядайте. Само за последната година, мисля, че 30 такива фамилии, но не са фамилии, династии са, защото това са с поколения. Целите, те са били земевладелци в Холандия и селили са се в Южна Африка. От Южна Африка сега ще се върнат, ще отидат в Русия. Тази политика на Путин, така ли? Да. С риск да ме направят путинофил някои хора, които гледат, ще ви кажа следното. Понеже аз четох на Макрон какво ще прави мерките за ковида, четох на Меркел мерките какво ще прави за ковида. Едното беше 3 страници на Макрон, Меркел беше 5 страници. Пожелателни неща, без да кажат какво ще правят. Да. Но много пари ще похарчим. В същото време излиза Путин, 45 минути обяснява за мерки, като 90% от тях остават за в бъдеще. Ето ви е разликата. Не е Русия. Русия е нещо ново, което се спасява в момента от световната икономика. Но, примерно, Индонезия я дават за 2050-та да е четвъртата икономика в света. Прави Слатър Хаус Купа. Тя е втората. Така. Ами, значи, трябва някой в България, който се занимава с политика и има претенции, да знае в следващите 30-50 години къде е бъдещето на света и къде ще се развива икономиката. За да знае с как да ориентира вътрешната икономика, за да може да се възползваме от този огромен растеж, който имаме там. Ами определено в Азия ще бъдат нещата. Така. Така, да сте чули някъде от нашите управляващи за тези световни тенденции, за това как трябва да се позиционира държавата с години напред. Няма такива приказки. Не се говорят тия работи, а всъщност реалността е друга. Всички или които са имали възможност да са пътували в азиатските страни, знаят какво става въпрос, какви икономики, колко бързо развиват. Не само това, и Африка. И технологично, и Африка. Значи планират между Либия и Южна Африка да се построи влак. Този влак за нас е супер изгоден и ние, ако имаме умни политици, трябва да участваме с пари в него, да сме съсобственици на този модел. Защото на нас ни е буквално през морето и го качваме на влака и можем много бързо цяла Африка да я зареждаме с плодове, зеленчуци, с каквото друго имаме. Тоест, това са връзки абсолютно непонятни за нашите политици, защото това са хора, които не са изграждали бизнеси, не са управлявали структури, не са наемали хора. Те са научени на друго.
Тоест, този бизнес поглед върху това какво трябва да прави политика при тях отсъства и го няма. Да, понеже напреднахме с времето, но все пак да зачета тук 11 111 чиновници на национално, областно и местно управление, нито човек повече, 11 министри, казахте, в Министерски съвет, 100 члена на експертен кабинет, до 30% политически назначения, 70% чрез конкурс. Не. 10 000 души местно управление, пряко избираеме по общини. До вечера, не до вечера, а утре вечер ще стане въпрос. Всичко това, което иска да ме попита, ще го обясним. На хората, които дойдат и така. Култура, не културизъм, ето нещо, което пък е свързан нашия регион, целият с много исторически обекти. Аз не веднъж съм го заявявал. В България, третата държава, която има най-много антики и артефакти, както ги наричат, след Италия и Гърция, България. Просто ние не ги експонираме както трябва. И това, което аз предложих, бях кандидат за кмет на София, което предложих на местото на партийния дом ОББ, там и една друга част от града, да се възстанови амфитеатъра, който е, може да бъркам, между 7 и 11 метра по-малък от римски. Ага. Имало е там, където е Сердика сега. Точно така. Арена Ди Сердика е на ръба на този амфитеатър. Просто да, хора ме виждат в парка, господин Клисаров, това никой няма стане. Викам, вижте, да, не съм кмет, но управляваме ли България, това нещо почва на третия месец. Точно. Вие си правете сметка как ще стане. Ми хубаво е да се експонират тези богатства и да се печели от тях. Но вие тук сте второто. Значи, след Сердика, Сердикийския театър, идва Търново. Комплексът, трапезица и Царовец, които... Да. Ами всичките другите разкопките, които имаме, тия резервуари на Преперикон, да идат да видят как е изкопан резервуара. Но тук опираме пак до национална политика за инфраструктурата. Значи трябва да имаш хубав път, трябва да имаш огромни паркинги, не трябва да ги даваш паркингите на братовчерите, на партийните ти саратници, а трябва да ги даваш на местните фирми. Ами всичко това ще го направите... като спечелите, както се казва, доверието на граждане. Да използвам вашия ефир. На 9 април сме в Сливен, на 11 сме в Варна и всеки, който иска да посетиме града му и може да организира такова събитие, да се свърже с нас. На вас изключително благодаря за тази възможност и очаквам утре максимален брой хора да дойдат. Добре, благодаря ви. Успех желая. Благодаря.